Здравейте, аз съм Мариана Вакимска. Вие сте с България в 60 минути в сряда. Сайтът ни BNT News BG съобщава за пореден опит за измама с лого на българската национална телевизия. Зрители на посвета у нас ни изпратиха публикация от Instagram, в която измамниците, виждате, са прикачили старо лого на телевизията към измислена новина. Призоваваме ви да не се доверявате на източници, които искат от вас лични данни, защото най-вероятно ще е за злоупотреба. БНТ използва официалните си канали, за да достига до вас и осъжда всеки опит и се дистанцира също така от всеки опит за злоупотреба с името си. Иначе сайтът ни отделя внимание и на списъка с стоки от Украйна, които няма да бъдат допускани в България в следващите 2 месеца. Те са над 20. Сред тях са пшеница, брашно, слънчогледово масло и семки, царевица, мед, сурово и сухо мляко, орехи, лешници, яйца, месо, вино и други. Можете да видите пълния списък на сайта ни. Нека споменем сега с добро и колегата Милен Цветков. Днес се навършат 3 години, откакто беше убит в катастрофа на булевард Черни връх. Стоеше си в колата и чакаше на светофар, когато върху него връхлетя друга кола, шофирана от Кристиан Николов. Днес колеги и приятели почетоха паметта на Милен Цветков на злополучното кръстовище. Върховният касационен съд отложи делото за смъртта му, което трябваше да се състои именно днес. Най-лошото обаче е, че безумията по пътищата ни продължават и помним една черна катастрофа, също на Черни връх, малко по-надолу, малко повече към центъра на София, която се случи след тази, при която загина Милен. Ето някои от темите до 6. Защо хората все по-масово се отказват да отглеждат тютюн и търсят друго препитание? Как Европа инвестира милиарди в България за подобряване на пътищата и транспортната инфраструктура? Днес отиваме във Вършец, село Церово, в София, Варна, Петрич, Русе и Пловдив. Наживо са Мирослава Георгиева, Карина Караньотова, Нивелина Няголова, Слави Илиев, Роман Сушков и Галена Паскова. Първо ще видим Мира, Кари и Нивелина. Здравейте! Мира, най-напред към теб и темата ти днес. Здравей, Мария. Един от храмовете в Вършец изгоря дни преди Великден. Търсим отговорите, ще им получи ли нов живот и въобще каква е ситуацията към момента, след малко. Да, събират се и средства, разбирам, така че който иска може да проследи тази история след малко. Кари, здравей на теб. Здравей, Мариана. Аз се намирам в един магазин за графити стайл, графити аксесуари. И тук, заставяйки до всички тези спрейове, ги разбирам графити артистите, как искат да хванат, да нарисуват нещо, но общината въведе преди 2 седмици по-строги правила за разграничаване реално на графитито, на изкуството от драсканиците и вандализма. Достатъчно добри ли са правилата? Могат ли да бъдат и по-работещи? Сега ще поговорим тук с момчетата от Graffiti Art, след малко, от София Graffiti Tour. Кари, благодаря ти. Усещам, че се вълнуваш, защото се чувстваш като детенце в магазин за шоколадки, шоколадени бомбони, примерно. Шоколадни бомбони и изобщо някакви сладки лакомства. Но да чуем и Нивелина какво разказва днес. Здравей! Здравей, Мариана! Днес ще ти разкажа за една юношеска театрална трупа, в която децата се учат не само на сценично изкуство. Те се учат на толерантност и на човечност. Как? Разказваме след малко. Благодаря ти. Това звучи като един мини-модел, по който би могло да функционира и нашето общество. Но ще видим. Започваме. Без храм за най-светлия празник Великден в тази ситуация се озоваха, за съжаление, жители на квартал Заножене във Вършец. Църквата беше изпепелена в нощта срещу Цветница. Сградата не е застрахована, пари за нейното възстановяване няма, както може да се очаква. Хората в района обаче започнаха дарителска кампания, за да ремонтират църквата. Ще има ли нов живот за храм Свето Възкресение? Отговорите търси сега Мирослава Георгиева. Мира, заповядай.
Здравей, Марианка, отново и да кажем, че се намираме в храм Свето Възнесение във Вършец или това, което е останало от него за първи път от толкова години назад. На Великден този храм остана празен, тъй като, както виждате, няма как да бъде изпълнен с хора. Но аз тук с моите събеседници, отец Любомир и отец Антим, ще се опитаме да разберем, защото те го приемат този пожар като знак точно, защото той е изгорял часове в нощта, всъщност преди Цветница. Здравейте, отец Любомир. Здравейте. За 30 минути разбираме, че всичко е изпепелено, 30-40 минути. Да, значи тази трагедия, която виждаме, ни сполетя през нощта срещу Цветница. В 1 часа и 9 минути ми се обадиха съседите на храма, които живеят отсреща. Ставай, идвай веднага, храма гори. 4-5 всичко се случва бързо, да, идва пожарникари, полиция, хора, да, потушават нещата. Но защо го приемате като някакъв знак? Значи ясно е за всички, че всеки един пожар, независимо дали е къща, апартамент, храма в случая, стопанска сграда и така нататък, има някаква причина. Но по-важен въпрос за нас е защо? Защо точно в навечерието на такъв голям празник се случва това нещо? Предстои и друг, да кажем, че след около 4-5 седмици всъщност храмът Свето Възнесение така чества своя празник. Да. Това е на Спасов ден. Да, на Спасов ден е празник. Има ли празник обаче, защото тук всички... Кварталът е голям, да кажем, нали? Защото хората се надяват тук наистина да могат да дойдат, да отпуснат душата си. Значи ще празник има ще има. Ще има водосвет, ще има курбан. Въпреки служба не може да има, защото виждате какво е положението. Света литургия не може да се служи, но курбан и водосвет вън във двора ще има. Това мисля, че е една хубава новина. Нека да кажем сега за дарителската кампания. Стартирала ли е вече тя? Отзовяват ли се доброволци, които да помогнат с било с труд, материали? Въпрос е на дни. Всичко ще бъде както трябва. Ще има такава кампания дарителска. Въпрос е, уговорката с Видинския митрополит беше такава, след като той дойде на други ден и видя каква е ситуацията. Да изчакаме да минат великденските празници, това е едно на ръка. След това имаме заповед от разследващите от полицията да изчакаме още няколко дена, за да си свършат те работата до край. Ние затова и ние така много не се движим много с екипа ни, защото все още тече следствие. Ако може оператора да обърне в негово дясно, за да видим там всъщност е бил олтара. Отец Антим, искам да кажа и на вас здравейте. Така, бихте ли се представили? Вие сте от Видинската митрополия? Христос воскресе! Архимандрит Антим съм, протосингел на Видинската света митрополия. Какво ви направи впечатление? Какво така, като влязохте и вие след отец Любомир? Както се спомена, енорийският свещеник отец Любомир по надлежния начин веднага в утрото на Цветница съобщи във Видинската света митрополия за този неприятен случай. След празничното богослужение ние с Видинския митрополит Даниил дойдохме на първи оглед, за да видим, защото храма съдържа много свещени предмети, съсъди, утвари, книги. Най-святото място в храма е светия олтар, където е светата трапеза, светия престол. И големия камък, който всъщност... Да, не го наричаме така. За наша почуда, от високата температура този древен камък на стия престол се беше разцепил. И когато разтръгнахме камъка, за да извадим светите мощи, които са най-святото нещо в храма, намерихме списъците с имената на мастило, написани в момента на освещаването на храма през 1872 година, непокътнати. Имената на хора, които хората, какво? Които са дарявали за строителството на храма и хората, които са присъствали при освещаването на храма. Това е изключително голямо чудо в нашето съвремие, в тези пламъци да устоят... Да... Най-важното да се запази. Да се запазят тези лищчета с
стотици имена. За нас това е показателно, че Бог запазва, както е запазил имената на хората тук от огъня, Бог запазва и душите на тези хора от вечния огън, които са вложили частица от себе си тук в изграждането на храма. Аз ви благодаря за това включване. Мариана, искам да кажа, че тук гледката е пократителна. Не знам какво точно успявате да виждате, но когато сте на място, тук и такъв храм е изпепелен, няма нищо отгоре, покрива, всичко се вижда. Всичко, което разбрахме до сега, храм ще има, доброволци има, ще има дарителска кампания, тя ще се проведе тук, във Вършец. И ще бъде отбелязан и празника, чието име носи всъщност храмът Свето Възнесение след около 4-5 седмици на Спасов ден. Това е от нас. Ами, като гледаме, наистина, Мира, доста амбициозна задача ще имат тези доброволци, защото нищо не е останало под открито небе. Е всичко, само едни стени голи има. Но пък дано така техния ентусиазъм и вяра и амбиция и мотив да свършат чудесата и да се случи това. Ние, разбира се, ще покажем какво е положението след няколко седмици. Сега към друга тема. Масов отказ за отглеждане на тютюн в благоевградското село Церово се отбелязва, докато преди години почти всяко семейство е засаждало тютюн и се е препитавало с това. Сега половината от хората прекарват по половин година на работа в чужбина. Останалите работят пък в Благоевград, който е само на 12 км. Разказват Владислава Миланова и оператора Методи Стоилков. Ниската изкупна цена на тютюна е причината, поради която жителите на село Церово все по-рядко се препитават с производството му. Само по-възрастните хора продължават да засаждат тютюн, така припечелват допълнително към пенсиите си, разказва Митко. Не сме много добре, но гледаме да свързваме двата края. Пенсии малки и просто от някъде да дойдат малко пари. И отгоре на това, като работи, това е... Тютюна е трудоемка работа. Много трудно. Който не е работил тютюн, той не знае. Хората от селото трудно си обясняват високите цени на цигарите в магазина и ниската изкупна цена на тютюна, произведен от тях. Изкупната цена, не сме много доволни. От 8 лева килограм до 9. Харчат за уране, за поливане, полиетилен и накрая излезне на червено. И то открит завод. Падна градушка, ветер, дъжд. Децата на Митко работят по няколко месеца годишно в чужбина, където печелят значително по-добре. В подобна ситуация са почти всички млади хора в селото, заради това то постепенно обезлюдява. Отказва се, защото по-им изгодно вече да ходят в чужбина за повече пари. Имам два сини и една дъщеря. Дъщерята е учителка. Единия син по чужбина, другия по София работи. От селото си изнася. Тежък живот е тук. Ние сме тук на едно, как да ви кажа, лошо место. Само тутун се гледа и хората се отказаха и от тутуна. Слабо заплащане и се принуждават да бегат. Почти във всички държави имаме хора тук от нашето село. Най-вече по Испания има, Германия, Холандия. Сега е модерно тия соларките в момента, фотоволтаичните централи. Тая има една част така от мъжете работят. Парите предимно влагат в жилище и обучение на децата. Броят на жителите в селото е почти 900, а тази земеделска година сключените договори за производство на тютюн са общо 60. Голям стимул за производителите на тютюн се оказват и субсидиите от Европейския съюз, без които в селото са категорични, че не биха отглеждали тютюн. За субсидиите, които идват от Европейския съюз, ще стане дума след малко. Субсидии обаче насочени към подобряване на транспорта, обществения транспорт, транспортната инфраструктура в България. Иначе наистина много тъжна история беше тази. Резултат от един необратим, поне така ми се струва на мен, процес. Надявам се обаче хората да запазят ентусиазма си, да запазят, да проявят изобретателност и предприемчивост и да могат да пренасочат усилията си в поминък, който е по-перспективен. Ако няма друг изход, разбира се.
Тема сега с продължение. На последното си заседание Столичният общински съвет прие нови правила за борба с нерегламентираните графити. Всеки, който драска, пише или рисува по частни или обществени сгради, подлежи на глоба от 200 до 2000 лева. В наредбата е регламентирано и кога един графит пък е легален и е изкуство. Новите правила са обсъждани и с артистите от графити общностите, но те, май така дочувам, че не са особено доволни, отчитат, че не всички техни препоръки са спазени. Карина Караньотова сега включваме, заедно с момчетата от София Графити Тур. Кари, здраве отново. Всъщност тези препоръки общинарите не са длъжни да ги спазят на 100%. Хубавото е, че са обсъдили все пак и с авторите на това изкуство как да бъде регламентирано то. Да, наистина много е трудно да се направи разликата между просто една така драсканица и истинското изкуство. Къде може да бъде то? Всички ние много се дразним на една хубаво, прясно боядисана стара сграда в София и веднага отдолу с разни надписи или дори нецензурни думи. Общината с това иска да се пребори. В същото време обаче все пак трябва да има някакви ограничения и за графити, защото трудно може да се каже, може да правиш графит, но не може да си напишеш името. Разграничението е трудно. Слушали се от общината в някои от съветите на момчетата? Аз съм тук с Цветан от София Графити Тур и с Косио, който пък е собственик на този магазин за графити, аксесуари. Виждате всички тези шпрелове. В кои ваши съвети се слушаха за новата наредба и кое може да е още по-добре, за да има наистина поле за изява на хората, които са артисти, а не на вандалите? Определено нещо, което успяхме да постигнем заедно и за което сме благодарни, са свободните стени за рисуване. Това са места, където ще се генерира талант. Млади артисти ще могат спокойно да ходят да творят там, без да бъдат притеснявани. Така че за София това е една страхотна придобивка и въобще за развитието на графити и стрит-арт в града. Добре, обявени са няколко места. Ние вече ги казахме и миналия път, защото новината е от преди две седмици. Това са под моста Чавдар, подлеза на Подуяне и специални стени ще бъдат направени в паркове Южен парк и парка 8 декември в Студентски град. Достатъчно ли са тези места? Може ли и още? Какви други предложения сте имали за такива места за свободно творчество? Определено мислим, че тези места са добро начало, но със сигурност не са достатъчно, имайки предвид колко жители живеят в София и колко много млади хора биха искали да се занимават с това изкуство. Да знаем, че София има много изоставени сгради, имаме много бетонни канали и всякакви такива акведукти и места, които могат да бъдат преобразени в един по-хубав вид, като се даде, така да се каже, място за изява на младите артисти, които да рисуват. Така че определено има още много места. Ние предложихме немалко места. Нали, част от тях бяха приети, но със сигурност искаме да се борим за още много повече. Сега да кажем, че това не са само, нали, крайни квартали, подмостове, графити, изкуство може да се прави и в идеалния център, стига да имаш позволение. Сега това пак е от новите правила. Трябва да мине през комисия, трябва да се подаде образец. Как намирате тази процедура? От общината обяснява, че е улеснена, но вече дори и за електрическо табло, за всичко трябва да искаш такова позволение, да имаш план за безопасност. Да, цялата идея беше процедурата да бъде улеснена, да бъде съкратена, да бъдат изяснени документациите, които са необходими, за да може всеки един артист, който иска негова творба да бъде в центъра на града, лесно да се ориентира и да подаде своите документи. Това, което се получава сега, е, че се изисква план за здраве, което е документация, изискваща се при строителство. Изисква се и заверка нотариална към документацията, която пък също вкарва малко тежест, това, че всеки един собственик трябва да присъства на тази заверка и реално един артист сам трябва да мине през толкова много документация, която пък преди съществуваше, но не се изискваха. Добре. Благодаря заверки. Сега председателя на Столичния общински съвет отговори на някои от вашите въпроси. Нека чуем какво каза Георги Георгиев днес. С тези правила ние подреждаме града. Ние създаваме правила за първи път, за да можем да разграничим вандализма от изкуството.
Това са двете големи задачи, които постигаме с тази наредба. Наред с третата основна, изчистването на лицето на града. Всъщност с конкретните вече възлагания, които са в ход, ние започнахме да почистваме фасади, включително на жилищни сгради, в историческия център на София. Нека да е ясно, че много важно наред с опазването на облика на града е безопасността. Няма как изрисуването на едно ел-табло да бъде направено своеволно и за това някой, ако не дай се Боже се случи нещо после, ще търсят отговорни в общината. За това правилата са еднакви за всички и няма да делим рулетните штори от фасадата на сградата. Аз не казвам, че правилата са съвършени. Като всяко ново правило, със сигурност има какво да изпипаме още. Нищо не пречи те да бъдат променени тогава, когато се покаже от конкретния случай какво всъщност не е наред. Плана за безопасност обаче има една основна задача – да гарантира безопасност както на графити артистите, така и на гражданите, които преминават, докато се рисува съответната композиция. Процедурата е опростена. Подавате заявление, което е по образец в общината при главния архитект, заедно с визуализация как ще изглежда тази ограда. Защото съгласете се, макар да е ваша оградата, не може на нея да бъде нарисувано нещо, което противоречи на обществения ред и така нататък. В много кратки срокове, нашите амбиции са в рамките на 2 седмици това да се случва, а експертите одобряват съответната визуализация, след което вие може да започнете работа. Чухте, че от общината все пак са склонни да направят някакви промени по тази наредба. Основното, което искате? Това, което искаме и което мислим, че е голям проблем, е, че няма разграничения между малките и големите художествени намеси. Тоест, ако някой иска да му се изрисува гаражната врата, трябва да мине през същата отежнена процедура. За цялата сграда. Точно да така. Да се направи някакво разграничаване. Виждате, те не са против правилата, просто малко да се прецизират, защото може да рисуваш нещо мъничко и трябва да всичките документи ги имаш, колкото за цяла сграда и фасада, което малко не е честно все едно. Да. Кари, благодаря ти. Ами, дадохме им възможност да изкажат аргументите си. Наистина има резон в това да са прецизни правилата. Винаги това носи така справедливост. И сега към един мини, един умален модел на общество, добре функциониращо. Има една театрална трупа, която е точно това. Показва как можем да живеем всички ние заедно, независимо от различията си, без да се осъждаме, без да се отхвърляме, без да се изолираме. Трупата е Феникс и е за деца и младежи с и без увреждания във Варна. Тя отново започва работа в нов формат след прекъсването по време на пандемията. Ще се дава възможност сега на деца и младежи да откриват и развиват собствените си таланти и способности. Нивелина Нягова ще ни разкаже повече за този проект. Нивелина, здравей! Здравей отново, Мариана. Точно така е, както ти каза, един умален вариант на едно общество. Всъщност тези деца не се учат само на сценично изкуство, а се учат да бъдат хора, да си помагат, да имат толерантност в себе си. И пандемията, както и ти каза, всъщност обърка живота и плановете на много хора и във всяка една сфера. Така се случи и с театралната трупа Феникс, която от началото на пандемията беше спряла да развива своята дейност, но сега това ще се промени. Тук мои събеседници са Свилен Стоянов, който е от основателите на тази трупа, и Пламена Янкова. Искам да ти кажа, Мариана, че както е нейното име, тя наистина гори в тази театрална дейност, но сега ще ти разкажем за всичко това. Вие години, колко, 20 години работите с тази трупа? Около 20 години сме заедно и те пораснаха и летят. Така, съгласна съм, но какво ви научиха тези деца в техните взаимоотношения, борбата да се научат да се държат правилно на сцена? Вас какво ви научи? Научиха ме да успея да приложа моите знания и методология, която имам, към тяхните индивидуалности, към тяхната взаимност, към тяхния стремеж към радост, към събирателност, към усещането за смисъла на чудото живот и оттам нататък отговорността, която поех заедно с тях да вървим напред. И от най-кратките, скромните опити да стигнем до цели спектакли на български драматургични произведения и те да са щастливи от това. Аз 2 пъти повече. Именно това исках да ви попитам. Било е трудно, сигурна съм, особено в началото. Какво усещахте, когато
приключваше цялото представление, публиката ръкопляскаше. Вашето лично усещане? Огромно удовлетворение. Огромно удовлетворение. Защото ние винаги си казвахме преди спектаклите дивизия на мушкетарите. Един за всички, всички за един. Можем ли? Можем. Ще играем ли? Ще играем. И тръгвахме заедно. И когато публиката беше толкова развълнувана, разплакана, разбира се, аз исках да бъдат усмихнати хората и пожелавах винаги усмивката да грее в лицата им. Сега те са силни, така можещи и се реализират и пораснаха с тези около 20 години. Добре, това е страхотно. Сега Пламена, която гори. Вие сте започнали с тази театрална трупа. На 17 години сте била, нали? Да. Само искам да направя едно уточнение, Мариана. Пламена има 8% зрение само, нали така? Да, но вие се чувствате прекрасно на сцената, да. Познавате я. Да, така, да. Защо решихте сега да възобновите дейността на тази трупа? Ами, да си призная честно, ние не решихме сега, а просто сега успяхме да спечелим проект, който да ни даде шанс да възобновим целия работен процес. През тези 3 години ние се борихме да намерим начин да излезем на повърхността, но не беше никак лесно, защото проекти не се одобряваха, пари не се отпускаха. Знаете как е и политическото състояние в държавата, което допълнително рефлектира върху културата. И въобще всичко това натежаваше, но може би упоритостта и желанието да продължим да предадем това, което ние сме научили с Вилен, който той ни е научил, което ние помежду другото сме научили. Желанието да го запазим и да го продължим нататък, това е вашето водещето и това е мотива. Точно мотива. Така. Кажете ни сега за кастинга, кога ще се проведе, къде и кой може да се включи в този кастинг? Значи, кастинга ще се проведе на 10 май, преди празника 11 май, тенденциозно, в Младежки дом, в 10 часа, в концертна зала. Всеки е отворен, всеки е свободен да дойде. Кастинга е отворен както за младежи с увреждания, така и за младежи без увреждания, с различни възможности, с различни дефицити. Единственото условие, което има и което следим, е човека да има вътре огъня за изкуство, да го развие чрез нещо ново. И аз съм убедена, че вашия огън ще бъде предаден и на тези, които ще се вят на кастинга. Сега аз много държа поне за една минута с Свилен да покаже. Да, сядайте, заповядайте. Това е тази китара, Мариана, искам да ти я покажа. Тази китара всъщност се съпътствала през цялото време трупата Феникс. Една песничка за чудото вълшебница сцена. Моя Собич. Стоя пред гримьорката, виждам лицето, очите си виждам, после през тях. На някъде тръгвам, подгонил хвърчило, а с него мечтата по чудния свят. Светът на театъра, скромен и щедър, щом светнат прожектори и видиш очи, щом тук заговори, актьорът отсреща ти, неусетно отплуваш по незнайни води. Ех, фина, чувствителна и деликатна е душата на твореца, но всъщност точно изкуството е начинът, по който децата ни, а и всеки един от нас, може да изрази себе си най-добре, най-дълбоката си същност и душевност. Така че изкуството е това, което трябва да подкрепяме по всички възможни начини. И сега от изкуството към съвсем прагматичен сюжет. Европа инвестира, знаете, милиарди за подобряване на пътищата и изобщо на транспортната инфраструктура в България. Други въпроса ни е как използваме тези пари, но това е съвсем друга тема. Европейските фондове обаче ни помагат да строим нови, по-сигурни и по-удобни пътища, магистрали, да имаме също добър, модерен, съвременен, бърз железопътен транспорт. С европейски пари е купено и ново драгажно оборудване, с което най-после корабите по Дунава ще плават безпрепятствено, т.е. няма да засядат. Освен това, България разполага и с най-модерното оборудване за справяне с нефтени разливи и замърсявания с твърди отпадъци. Това също благодарение на европейски пари. Следващият репортаж ще по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020 и в него ви показваме някои от постиженията на транспортния сектор в България.
Стигаме далече с проектите на оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура» 2014-2020 година, финансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Кохезионния фонд на Европейския съюз. С европейски средства България развива пътния, железопътния и морския транспорт. Напълно завършени са повече от 100 км от автомагистрала «Струма», за което Европа е отпуснала на страната ни над 1 милиард лева. Близо 700 милиона евро пък са инвестициите в ЖП транспорта. Рехабилитирани са 111 км железопътни линии. Обновяват се гари, спирки, изграждат се и се разширяват железопътни линии. В началото на годината представители на Европейската транспортна комисия бяха у нас, за да проверят как върви модернизирането на ключови железопътни участъци в България. Част от цялостната модернизация на трасето Пловдив-Бургас. Изключително много се гордеем от постигнатите резултати и със средствата от предходния програмен период. 111 км релсов път са рехабилитирани. Имаме нови и реконструирани железопътни трасета. Всичко това е за хората. С европейски инвестиции столичното метро се превърна в интермодален център, свързващ летище София, ЖП гарите, трамваите и автобусните спирки. В момента имаме връзки с 3 ЖП спирки. Едновременно с това на две спирки имаме и връзки с международен транспорт. Също така има връзки метрото с 14 трамвайни линии и над 55 към момента автобусни линии, някои от които са извънградски дори. На ден през метрото преминават 350 000 души, с 50 000 повече от миналата година. А с увеличаване на интермодалните връзки се очаква броят на пътниците да нарасне двойно. С пускането на трета линия на метрото, броя на пътниците нараства до към 400 000 на ден, а с следващите удължения, които ще бъдат на метрополитена, ще нараснат до 600 000. Амбицията на столичното метро е общо дължината на линиите да достигне 61 км. Очаква се това да доведе до намаляване на трафика с 25% и спад на пътните произшествия с цели 30%. С европейски средства успяхме да построим над 100 км от автомагистрала Струма. До сега страната ни е получила над 1 милиард лева за изграждането й. Тунел Железница край Благоевград, който е част от магистралата, е напълно готов. Той е най-дългият и модерен тунел, правен до сега у нас. Очаква се да бъде пуснат в употреба в края на годината. За пръв път на такъв обект инфраструктурен се изгражда, е изградена и хеликоптерна площадка. Постижение за пътните инженери у нас е и мостът, свързващ тунела с магистралата от към Благоевград. А според шофьорите това са най-добре поддържаните и удобни тир паркинги край магистралата. Намират се в района на Кресна и Сандански. Тези места за отдих са изключително важни за професионалните международни шофьори, които нямат право да карат повече от 4 часа и половина без да си починат. Сутрин са пълни, спият много колеги. По 45, по 1 час почиват. Доволни сме, не като преди. По цялата магистрала Струма към момента има 8 площадки за почивка. В Кресненското дефиле са предвидени още 2. С европейски средства е закупено модерно драгажно оборудване, с което най-после корабите по Дунав ще плават безпрепятствено и няма да засядат. След 20 години чакане, единствената у нас агенция за проучване и поддържане на река Дунав, която се намира в Русе, модернизира флота си с нова техника за драгиране. Така ще бъде предотвратено засядането на плавателни съдове, дори при ниски води и в най-критичните участъци, като островите Вардим, Белене и Батинг. Старата ни драгажна техника е построена в началото на 80-те години. Тя е с много ниска производителност, като съоръжението, на което се намираме в момента, е с почти 8 пъти по-голяма производителност. Проектът е изключително скъп, около 21 милиона лева, което е няколко пъти нашия годишен бюджет. Така че без оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура» нямаше да имаме възможност да изпълним този проект. С подкрепата на Европа България стана първата страна в Черноморския регион, която изгради модерна интегрирана система за управление на корабния трафик. Нашето предприятие има задължението да поддържа сили и средства за участие в спасителни и аварийно-възстановителни работи в акваторията на българските пристанища, съгласно Националния план за защита при бедствия. С такова оборудване разполага и Европейската агенция по морска безопасност. От 2015 година България има модерни навигационни системи и съоръжения, които осигуряват денонощно наблюдение на българската акватория на Черно море чрез бреговите центрове на Варна и Бургас, изградени по оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура».
с финансиране по Европейска програма Транспорт, основно в рамките на проекта VTMIS фаза 3 и фаза 4, бяха изградени оперативният център за управление на корабния трафик, в който се намираме в момента, и оперативният център за операторите на бреговата радиостанция Варна Радио, а също така и първоначалния модул на системата Maritime Single Window или Национален център за електронен документооборот. Трафик-кулите следят двата навигационни района по нашето Черноморско крайбрежие. Северният започва от Оранкулак и стига до нос Емине. Южният от нос Емине до Резово. Целта на системите в тези обекти е да осигурят максимална безопасност на корабоплаването и да се предотвратят екологични и морски инциденти. Основни цели на оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура са постигането на по-зелен, по-безопасен, сигурен и надежден начин за придвижване на хора и стоки, както и една съвременна общоевропейска транспортна свързаност. Инвестициите в страната ни продължават и през следващия програмен период 2021-2027 година. След малко в България в 60 минути се включват на живо Слави Илиев, Роман Сушков, Галена Паскова. Виждаме ли ги? Ето ги! Здравейте, Слави, на велосипед! Добре, на къде си се запътил с това колело? Здравей, Мариана. 19 април, Международен ден на колелото. Какво може да сторим в този ден? Ами да се качим на колело и да тръгнем на тренировка към Балкана. Ще поговорим малко и за този спорт, колезненето, за това къде може да караме колела и какви са възможностите след малко. Хубаво, че повдигаш тази тема и към Роман. Здравей, Романе! Здравейте! Как регионалната библиотека Любен Каравелов в Русе съхранява изчезващата професия на книговезеца? Чакам с нетърпение. Галена, здравей! Чудна красота си и ти, и за теб това, което виждаме. Здравей, Мариана. Да, така е. Красотата обаче се дължи на момичетата от ансамбъл Тракия, защото те ще представят труда на един от изтъкнатите майстори на Пловдив, Стоян Маринов. Етнографската естетика на забражданията в България. Невероятна красота е. Очаквайте ни. Ох, любопитно наистина символиката за всичко това. Благодаря ви, колеги. Направо яхваме колелото, защото отбелязваме, както разбрахте, Международния ден на велосипеда. За да въртиш педалите няма възрастово ограничение, пари за гориво, за амортизирането на велосипеда изобщо не е скъпа поддръжката. Иска се само желание и подходяща инфраструктура. Разбира се, ако караш колело в града. В Централна Европа, че и в Западна, най-вече в Холандия, не знам дали сте били обаче, там карането на колело е национален спорт. Велоалеите са по-широки от алеите за коли. И съответно много холандци, много хора са стимулирани и то от години, десетки години, да използват колелото и да се придвижват по този начин навсякъде. В България обаче все още няма достатъчно велоалеи в градовете, за съжаление, защото щяхме да дишаме много по-чист въздух и щяхме да сме в много по-добра форма. И точно това правят едни хора, които дават голямо внимание на колоезденето. Слави Илиев ни среща с тези ентусиасти, които са от Петрич и са обединени от една обща цел да карат колела. Ето ги тях. Слави! Здравей, Мариана! Тръгваме към хижа Беласица. Имахме огромно желание да се движиме. Ще опитаме обаче да го направим и това. Тук сме с Стойчо, Дани, Вили, Евгений и Наско, състезатели от Бела Екстрим Клуб. С тях ще тръгнем на една тренировка, но първо към Стойчо. Говорим, че все повече хора се качват на колела. Така ли е? Прави ли ти впечатление? Да, прави ми много добро впечатление. Тенденциите са, все повече хора излизат в планината, било пешеходно, било с велосипед. Тези тенденции се засилиха по време на пандемията и ние сме много радостни от така, че се случи. И защото ние сме в планината сигурно вече от около 15 години. Има много желащи и това много ни радва и могат да разчитат на нас за нови маршрути, да им показваме планината, някакви нови състезания организираме и така. Превозното средство на две колела дава огромни възможности. Първо е здравословно, второ е екологично чист транспорт. В Европа вече има километри, стотици изградени велоалеи. Тук обаче не е така.
Ами има какво да се желая още в градската част, като да се направи по-безопасено да е движението на велосипедиста в града. Но в планината, където ние повече предпочитаме да караме, там си изграждаме ние наши веломаршрути, движим се, но по-хубаво е да има и по-добри места за каране в градски условия. Слави! Понеже не само, че е по-икономично, то тонизира човек, по-става по-здрав, по... Искам да чуем въпрос от Марианка и ако искаш, можеш да потеглиме. Марианка, даваш ли ни този шанс? Давам ви този шанс, макар че твоето колело, Слави, няма да ти даде този шанс, защото то е като моето колело. Градско колело, може да направиш едно кръгче на паркинга в сравнение с тези колела, с тези гуми, на тези мъжаги. Просто ще ти е много трудно, но в името на така символиката за днес, действай. Исках да попитам как си съжителстват, как се казва, велосипедистите, защото те карат маунтин байк и така доста хард каране имат, с туристите в планината, защото има инциденти понякога. Знам, че има трасета и в Родопите на много места, и в тук около София, Витоша, сигурно и там в Пиринско. Но за безопасността да кажете нещо на пешеходци и на велосипедисти в планината. Стойчо, как си съжителствате в планината с туристите, които се движат пеша? Вие правите специални трасета, малко по-рисковано движение с колелата? Ами винаги те са уведомени, нашите туристически дружества тук в региона. Винаги се съобразяваме с тях и те се съобразяват с нас. Даже ни подкрепят, помагат, ни участват в наши инициативи, като някакви възлови точки пазат от места, където има спускане и опасност да се защитят велосипедисти и пешеходец. Специално в Белащица ние нямаме проблеми с пешеходци, понеже ние сме не само велосипедисти, а и пешеходци. И обичаме планината, планинари сме, правиме съвместни излети и нямаме никакви проблеми. Към Вили искам обаче, тя е до мен. Ние с нея сме се срещали друг път. Снимали сме в състезания. Вили, какво ти дава... това е Данчето. Данче, какво ти дава на теб карането на колело? Ами свобода и релакс от тежкия работен ден. Това е много тонизиращо за всеко следващо начинание. Било за седмицата, било за месец. Дава ни свободата да стигнем за 2 часа до върха. Дава ни свободата да обиколиме целия подгор, както ние си му казваме. Имаме една велоалея, която дава възможност от центъра на града да стигнем до всички села нагоре. Това е, може би, за повечето граждани добрия маршрут. А тук малко по-тежко натоварване. О, екстремно. Е екстремно. Да, от Петрич догоре 1700 метра ден и вилацията, която изисква малко по-постоянни тренировки. Добре, благодаря ти. Благодаря на всички стезатели от Бела Екстрим. Те започват тренировката и потеглят към Беласица. Ще се включим и ние, доколкото можем. Разбира се, това е Марианка. От нас пожелаваме все повече хора да използват велосипеда. Точно така. Здраве и чист въздух. Ще дишаме чист въздух, особено в големия град. Това е много ценно. Би било много ценно. И местните власти също се надявам да направят необходимото, за да имаме възможност да използваме колелото като транспорт в населените места. България в 60 минути продължава след малко. Нямаме никакво време за губане, защото имаме много още за разказване и затова направо към Русенската регионална библиотека Любен Каравелов. Не за да четем, а за да научим повече за рядката професия на книговезеца, която там е жива. Това е част от грижите на библиотекарите за съхранението на огромния им фонд. Колко вида книговеза не има и изобщо какви са спецификите на качественото подвързване на книгите, на живо включваме Роман Сушков. Романе, здравей отново. Здравейте ми! Сега ще ви срещна с един уникален човек, който над половин век се занимава само с книговезене. Оказва се, че и тази професия, и този занят е отиващ си, за съжаление. Ето е госпожа Марийка Иванова.
която, както казах, над половин век само това прави заровена в книгите. Къде се учи занаята? Ами, аз съм го учила старите книговески. Тук за сега няма къде да се... Просто няма къде да се изучава този занаят. Трябва... Сега, изключително прост изглежда инструментариума на книговезеца. Така ли е? Какво ползвате? Ножица, чук, четка, игла и конец и кокъл. И това е цялата работа. Всичко е ръчно. Колко вида книговезане има подвързия? Има няколко вида подвързия. Мека подвързия, твърда подвързия, полумека подвързия и шита на коли. Какъв е този кокъл ли го нарекох? Да, това е на пластмаса или бакелит, дето му казват. С него се очертават. Просто с него се притриват книговинила или хартията. С него се притрива, за да е по-гладко. Сега ние ще покажем набързо, разбира се, ще имитираме по-скоро, защото няма време. Една книга не може да се направи за броени минути или часове. Ще покажем, например, ето автентичен уред, който е, това е всъщност стяга, така? Да, стяга е, колежката ще покаже. Здравейте, ние сме с Радосвета Казак. Тя е млада и сега се учи. Добре, ето, разкажете сега какво ще направим с тази стегната книга. С тази стегната книга ще трябва да направим и ни улейчета. Този трион. Се правят тези улеи. Другите са направени? Да, под наклон. След това се намазва с лепило. Се намазва книжката, след като е намазана с лепило. Следва най-любопитният момент. Се слага, така доста силничко се вкарва в самата книжка. След това пак се намазва. Тук е обилно с лепило, се разкарва. Да. И после отгоре се слага, разбрах. Ето аз вече започвам да се обаждам Мариана като един професионалист, да не взема да се... Отгоре се слага този форзац, за да бъде като... Да. И трябва и за тази книга и трябва 3 дена обработка. За тази? Така, по-простичка подвързия, този канап, този конец, доколкото разбрах, служи като една арматура. Да, точно така, като арматура за стягане на книгата и е много здрава. Така, сега, няма как да не стане дума за шиенето. Аз бях изумен от това, че книгите, дори книги, които са шити с машини, имало и такива машини, тук се шият на ръка, с игла. Представете си. И това как е възможно? Можем ли да покажем този процес? Ето, сега ще мина, може би госпожа Казакова ще покаже малко от този процес. По никакъв друг начин не може да се зашие. Трябва да се зашие. Ако вдигнете малко да се види, или трябва така да стои? Да, ето това представлява книгата. Това са колите, които са разделени и се шият ето така на ръка. От тук, после така. И се това бодче по бодче. Точно така се става тази книга. След това се завършва. Примерно е с форзац, пак се изрязва, слага се корица, слага се... Така. Сега вие използвате и модерни технологии, покажете го това нещо. Това е компютърно изображение на една стара книга, която е при госпожа... 34-та, ето госпожа Иванова показва, тя е на, с извинение, на парцал. Това представлява старата книга, която ще бъде ушита на коли като другата. Ще се сложат твърди корици. Ето така. Вие сте, виждам да как е за тега. Вие ни показахте на телефона си, сте снимали една книга, която в... То не е книга, ами едни остатъци от книга. Не знам дали ще може да покаже. Ето, вижте. Успяваме ли да го покажем? В този вид дойде книгата. Ето, така. Трябваше да я прочета цялата, за да намира страниците. Ето, така вече е вече. Става, тук са подлепени с хартия. Подлепени с хартия пилур. Защото тогава нямахме тази модерните... И накрая стават? Ето, накрая стана това. Чудесни книги. Да, добре. И там,
Така, можеше още много неща да покажем, как от нищо се получава нещо. Ето, последно ни показва госпожа Казакова, едни книги, които са били с меки корици, а са се превърнали в великолепни книги с твърди корици, много красиви. Няма време, госпожа Иванова, ще ви дойдем пак на гости, защото е много... Ще дойдем, да. Това е. Тук могат да бъдат спасени всякакви книги, дори такива, които са в съвсем окаяно състояние. Много е хубаво, че Русенската регионална библиотека спасява тази професия, поне за сега. Романе, благодарим ти. И от една традиция отиваме към друга, в Пловдив. В същото време ще бъдем и на много места из цяла България. Това ще стане възможно чрез труда на майстор Стоян Маринов от Регионалната занаятчийска камара. След минути ще бъде открита негова изложба, в която се представят възстановени от майстора забраждания и украси за глава по редки образци, издирени от цяла България. Модели в изложбата ревю са изпълнителите от ансамбъл Тракия. Галена Паскова сега ни води в този приказен свят на женското традиционно облекло в България. Галена. Здравейте, наистина е приказен света, особено когато всичко това се случва благодарение на сръчните ръце на майстор Стоян Маринов и с участието на тези великолепни представители от ансамбъл Тракия. Разбира се, няма как да не пропуснем и самите домакини. Майстор Стоян Маринов, Тони Симичева, която е председател на занаятчийската камара, част от която е и господин Маринов, и разбира се професор Даниела Дженева, която е главен художествен ръководител на ансамбъл Тракия. След края на нашето предаване в 18 започва началото на тази изложба, но виждате жива изложба ревю плод Мариана на 40 години постоянен труд и издирвателска дейност. Просто преклонение към това, което сте постигнали и сте възстановили, защото това нещо, предполагам, че ви е коствало обиколки из цялата страна години наред. Здравейте, господин Марин. Здравейте, да. То колкото е труд, толкова е удоволствие, но най-напред искам да кажа най-голяма благодарност на Регионална занаятчийска камера Пловдив, на ансамбъл Тракия, с които си съдействаме от няколко години. Знаете ли, човек, колкото и да трупа своето умение и това, което е изработил, не излезе ли от съндъка и не бъде ли видите на живо на сцена, няма смисъл. И тези прекрасни момичета, облечени така нагиздени по-нашенски, само пламъка в очите им е достатъчен човек да усети. Вижте ги как се усмихват. Да. Аз да кажа, всъщност самия майстор Стоян Маринов работи и създава тези традиционни български облекла, народни носи и за ансамбъл Тракия и за другите ансамбли, но госпожо Симичиева, това е изключително труден за реализация проект. Да кажем, после ще стане ясно и всяка една частица от тези забратки, те не са просто забратки, защото за мен са като едни корони български, наистина. Всичко това носи символика за социалния статус, но трудно ли се реализира такъв един проект? Разбира се, че е трудно, но това е венец на многогодишен труд на майсторите на Регионална занаятчийска камара съвместно с Община Пловдив. И това е плода на този труд. Национален фонд Култура финансира този проект и той вижда бял свят благодарение на това. Включително и този каталог, в който са абсолютно всички снимки, който е изключително красив. И сме изключително пък щастливи ние като занаятчийска камара, че можем да покажем на, не само на цяла България, на цяла Европа и на цял свят тази изложба, защото тя е подпомогната и от Регионален център за подпомагане на нематериалното културно наследство ЮНЕСКО. И по тяхна инициатива тази изложба ще пътува по целия свят. Всъщност да кажем, че вие сте избрали най-добрите посланици в лицето на ансамбъл Тракия, защото те обикалят целия свят. Това момиче е на корицата, нали така? Аз питах, вие бяхте на корицата, да. Мариана, погледни каква невероятна красота. Очите блестят на всички в ансамбъл Тракия, но с такъв прекрасен ръководител. Госпожо Дженева, както се казва, успели сте да затворите кръга от станата до сцената. Абсолютно. Щастлива съм, че Стоян дойде преди колко години в Пловдив? 10 или повече? От Добрич ли дойдохте? От Добрич. Да. Не, избягахте от, така, както се казва, този регион, но спечелихме ние. А и след срещите ни в Добрич се намерихме трайно в Пловдив да стане този пловдивски проект на камерата на занятите в Пловдив, в ансамбъл Тракия и неговите златни ръце.
Някои от тези облекла вече виждали ли сме на сцена? Последното облекло е работа на Стоян. И Елена Драмова. И на Елена Драмова, разбира се. Майсторка на Нетакан текстил, моля ви, 180 градуса, да се насладим от всякъде на вас. Той също е направен по проект. Искам да ви кажа, че освен знанията на Стоян и на Елена, колегите от Етнографски музей Пловдив, Етнографски музей София, Етнографски музей Велинград. Докато всеки детал изчистиме и всичко истинско знаеме, годината, селото, мястото, всичко знаеме по костюми. Ето, това е много важно и това се казва издирвателска дейност. Знам, че много време ви отне и самото поставяне на така наречените забрадки, забраждането на моделите от ансамбъл Тракия. Да, това е един сложен процес. Има такава една народна поговорка, където казват, докато една мома са на гизди, една кола дърва може да се натовари. Вярно, и сега е така. Добре, но наистина. Това е удоволствие. Благодарим за съдействието. И ние ви благодарим за тази невероятна красота, която можахме да покажем в предаването. В очакване сме на откриването на изложбата. Марияна, така се разделяме. Само да кажа една такава вътрешна информация, че току-що, както се казва, връзката телефонната ми изчезна. Така че се надявам да закривам навреме с тези прекрасни момичета. Всъщност виждате и портретите, които са на целия втори етаж на Дома на културата, където може да бъде видяна тази прекрасна изложба. Дело на колко сръчния майстор, толкова и приказлив и сладкодумен. Галена, благодарим ти от сърце за тази храна, за очите и за душата. Наистина, изключително изящество, цветове на стотици години и чудните момичета, разбира се, на ансамбъл Тракия, и тях трябва да поздравим. Така, красиво се разделяме до утре в 5 следобед. Много хубава вечер ви желая!